Стратегията е много важен документ за страните от Европейския съюз. Аз се радвам, че през последните десетина години европейските страни отделят доста сериозно внимание на темата биоразнообразие, тъй като в тази област, ако процесите продължат така, ще станат необратими. България уважава своята природа. Ние имаме законодателство в тази област от 30-те години на миналия век и благодарение на това отношение на българите, ние сме запазили за Европа и за света огромно биологично разнообразие. Знаете, че България е покрита с 35% територии зона натура, като в голямата си част те са покрити и от двете директиви за местообитанията и за птиците. Извън това, България има по специално българско законодателство свои допълнителни защитени територии, които са с изключително строги режими. Ясно е, че през всичките тия 70-80 години, включително и в годините, когато е имало силно развитие на силно замърсяващи индустриални производства в България, ние сме се съобразили с това важно нещо за опазване на природата и на биоразнообразието и имаме това достижение, към което смятам, че биха се стремили всички останали страни в Европа. С възстановяване на своите защитени зони, на своето биоразнообразие, но това би било и би струвало огромни средства. Така както в момента за България е изключително ограничение за конкурентоспособността на нашата икономика, съответно изключително големите ограничения за развитие на редица индустриални дейности в зоните Натура. Ясно е какъв проблем създава това за нашата страна. Нещо повече, в редица европейски страни е изградена важната базисната инфраструктура, включително магистрали. Ще ви дам един пример. Един от важните трансевропейски коридори в България, който в момента се изгражда, в резултат на това, че една малка част, около 10 км, попадат в зони Натура, това ускъпява магистралата с почти 1 милиард. Разбира се, това не се компенсира под някаква форма. Просто ние опазваме зоните Натура, тъй като това са приоритетни видове за цяла Европа. Какво искам да кажа с това въведение? Според нас е много важно да опазиме биоразнообразието. Много важно е тая стратегия да се изпълни, но разбира се, трябва да има една солидарност между страните по отношение на действията, които трябва да се предприемат и целите. Знаете, че в резултат на това, че България беше приета по-късно през 2007 година към Европейския съюз, с известно закъснение започнаха дейностите по установяване на статуса на местообитанията и на видовете. Ние ще приключим с този процес към 2013 година. Това означава, че ние не бихме знаели към момента, ако се одобрят целите и за България във вида, в който се предлагат, какво означава за това за нас. Предвид фактът, че това е огромна площ за България, както ви казах, това са 35%, това означава, както ви казах, изключително ограничение за нашите икономически дейности. Не бихме могли да приемем новото предложение извън това, което вече беше предложено в първоначалния текст, или ако се приеме, настояваме това да бъде тези цели да бъдат специфицирани за България към 2013 година. Изключително отговорно се отнасяме към темата. Както ви казах, фактите говорят и моля за разбиране по този въпрос. Нещо още искам да добавя, че започва едно много негативно отношение в България, независимо от насложилите се исторически в годините уважение към природата, към нас, изключително негативно отношение към зоните Натура в местното население. Основно това са доста изостанали райони на страната,
които и без това изпитват проблеми. Ние ще обезлюдим тия райони, ако не предприемаме адекватни мерки за осигуряване на улеснено финансиране за създаване на работни места в тия райони, които да привлекат местното население към опазване на тези безценни места за Европа и за света. Другото означава обезлюдяване. Това е нашето мнение. Много е важна стратегията, но много бих искала да се отсетат спецификите на страните и специално за България, която е в тая специална ситуация с по-късно започване на оценките на статуса на зоните и на видовете и съответно с огромните площи, които е заела, с огромните средства, които са необходими не само за самата природозащита, за доизграждане на мрежата, а и за създаване на работни места с оглед привличане на местното население към тази много важна кауза. Благодаря ви.